Драги брати и сестри, добре дошли отново в храма на Първа Евангелска църква и нека приготвим сърцата си за това тържествено богослужение, като запазим за кратко мълчание. С молитва пред Господа. Алилуя! Хвалете Господа от небесата! Хвалете Го във висините! Хвалете Го всички Негови ангели! Хвалете Го всички Негови воинства! Хвалете Го слънце и луна! Хвалете Го всички светли звезди! Хвалете Го вие небеса на небесата и води, които сте над небесата! Нека хвалят името на Господа, защото Той заповяда и те се създадоха и утвърди ги от века и до века, като издаде постановление, което няма да премине. Хвалете Господа от земите, от земята, вие морски чудовища, всички бездни, огън и град, сняг и пара, бурен вятър, който изпълнява Словото Му, планини и всички хълмове, плодородни дървета и всички кедри, зверове и всички животни, личуги и крилати птици, земни царе и всички народи, князе и всички земни съдии, юноши и девици, старци и младежи, нека всички хвалят името на Господа, защото само Неговото име е превъзнесено. Славата Му е над земята и небето. И Той е възвесил рога на народа си, славата на всичките си светии, на синовете на Израел, народ, който му е близък. Алилуя! Амин! Нека се изправим за кратка молитва. Всемогъщи, святи, велики Боже, думите на Твоето Слово насочват и нашите сърца към Тебе, за да Ти отдадем слава и поклон пред Твоето величие и святост. Молим Те да благословиш събранието на светиите си на това място. Да, Господи, ние не сме съвършени, но в кръвта на Господ Исус Христос сме очистени и оправдани и заставаме пред Тебе и просим с дърдост всяко благословение и това да Ти служим по начин, който подобава и който Те радва. С радост молим Те наистина, благослови всеки един от нас, очисти сърцата ни, прости ни всеки грех и неправда и ни помогни да живеем един свят, благочестив живот. Дай глас на радостта ни и на Словото си в този ден. Благослови от най-малкия до най-големия. В името на Христа Исуса. Амин. Няколко хвалебни песни. Тези от вас, които предпочитат да останат прави, могат да останат прави. Oh,
наш Теб величаем днес. Си. И нека заедно да прочетем ответен прочит, който ще изписвам на екрана, но той е под номер 6 в евангелските песни, или това е част от Псалом 34 от 1 до 16 стих. Ще благославям Господа по всяко време. Похвала към Него ще бъде винаги в устата ми. Господа ще се хвали душата ми. Смирените ще чуят това и ще се радват. Величайте Господа с мен и заедно нека възвеличим името Му. Потърси Господа и Той ме послуша и от всичките ми страхове ги избави. Погледнаха към Него и светнаха очите им, и лицата им никога няма да се посрамят. Този сиромах извика, и Господ го послуша, и от всичките му недоволи избави. Ангелът на Господа застава около нези, които му се боят, и ги избавя. Бойте се от Господа, вие, Негови светии, защото за боещите се от Него няма оскъдност. Лъжите да търпят нужда и глад, но тези, които търсят Господа, няма да бъдат лишени от никое добро. Елате, деца, послушайте ме. Ще ви науча на страх от Господа. Желая ли човек живот, обича ли дълготенство,
Пази езика си от зло и устните си от лъжливо говорене. Отклонявай се от злото и върши доброто, търси мира и стреми се към него. Очите на Господа са върху праведните и ушите му към техния вик. Лицето на Господа е против онези, които вършат зло, за да премахне спомена им от земята. Амин. И сега ще помоля брат Ники Кацаров да даде кратка информация за проведеното състезание, библейско състезание. Заедно и които са участвали в състезанието да излезат тук някъде отпред, до него. Добро утро. Цветия няма, но план, че малко е болна. Добре. Искам да ви кажа, че състезанието мина, по моя оценка, перфектно. Това са едни млади състезатели, които от 4 състезателя, 3 бяха абсолютни дебютанти. И от тези 3 дебютанти, 2 състезатели за първ път сериозно отварят Библията за изучаване. Искам да благодаря на църквата, на всички, които се молиха за нас и на хората, които помагаха, на Вики, на Ицето и също и на нашия помощник, играещ треньор Зара, която наистина помогна не само в постигането на добри резултат със знанията си, но и тя беше в основата на това нейната малка сестричка Илинда, да бъде тя добре подготвена, за да даде тя или да даде наистина резултат наравно с каките на първи кръг, което лично мене направо ме очуди и ме много насърчи. Но този труд, аз съм свидетел, Зара в къщи, много сериозна работа с Илинда, беше се наела и нейния материал да изучи, изобщо беше наистина Божия благодат. Завършихме от 30 отбора на 15-то, което е златната среда. Чувате ли ме добре, че майче? Златната среда. На първи кръг бяхме на 16-то, но втори се изкачихме едно место нагоре на 15-то. С две думи обикаляхме средата. Но за мен това е добре. Искам да кажа няколко неща обаче за бъдещето, защото ми казаха, че времето ми е кратко. Нашия отбор се казва Вяра, за тези, които не знаят. Ние имаме план и вече имаме желание от други млади наши деца от неделното училище да участват и да изградиме втори отбор, който е Надежда. И ми се иска един трети студентски отбор да направим дебют и студентското състезание, което да е любов. Но затова трябва не само усилията на неделните учители, неделното училище, ми искам и подкрепа от вас, родителите, най-вече да насърчавате децата си и да ги мотивирате. Не трябва да очакваме децата да имат, нали, някои деца се притесняват, това искам да кажа, и имат нужда от насърчение, за да участват. Моля ви се, помогнете ни като родители в това начинание, и за да може да имаме 2 тинейджерски и 1 студентски отбор. И нека Божията благодат да ни води и наистина децата да изучават Божието Слово, за да може, както пише в Словото, как младежа ще оправи пътя си, като размишлява над Божието Слово. Благодаря. Благодарим. Оценка Михайлова раздава. Нека наведем глави за молитва и да се помолим. Господи, ето Твоето Слово ни води,
а също така ни насърчава да го изучаваме и чрез примера на тези деца да се състезаваме в най-доброто поприще, най-доброто състезание, за което, в което участваше и сам апостол Павел. Да тичаме към горното от Тебе призвание. Молим Те, Господи, благослови ни и всеки според дарбите, които си дал на Твоите верни, да го изявяваме и в домовете си, и в църквата, и в света, с думи и с живот. Молим Те, благослови днес хвалението ни и словото, което чуваме. Благослови заедно с това тези, които не могат да бъдат между нас и които са в немощ. Мислим за тях, тези, които изпоменаваме и които са в сърцата ни. Молим Те за сестра Ани, за Давид и за други. Молим Те за души, които са в униние или в изпитание на вярата или в съмнение. Молим Те, води ги към себе си и ги укрепи в пълнота, в пълнотата на радостта на Господ Исус Христос. Молим Те в днешния ден и за нашият народ, за предстоящите избори. Молим Те, дай мъдрост на този народ да вземе правилните решения, поне в мнозинството между народа ни. Молим Те заради Христа. Амин. Скъпи брати, сестри и приятели, днес отбелязваме денят на евангелската песен и искаме да започнем с три песни на забравеният или неизвестният за мнозина автор на евангелски химни, композитор, музикален педагог и също пианист Натан Князев. Той е наистина български композитор, тъй като приема България за втора родина. Но той е с персийско-арменски произход. Неговият дядо е осиновен син на иранския шах. Баща му, Аврам Бек Амирхан, е известен учен в областта на ориенталистиката и един от преводачите на Библията на арменски език с кавказско наречие. Приели християнството, неговите родители били принудени да напуснат Иран. Той се ражда в изгнание и получава библейското име Натан. За известно време семейството е преселено, изселено в Сибир, тъй като баща му е участвал в евангелски събрания. При освобождаването им те се изместват в Хелзинки, Финландия, където той учи пиано и композиция. По-късно продължава и завършва своето музикално образование в Мюнхенската музикална академия в Германия. От 1896 година семейството се премества и заживява окончателно в България. Тук той приема и името Князев, което е свързано с неговият, така да се каже, благороднически произход. Той става и пионер на българската опера. Неговите две опери Иванко и Ралица са представени на Софийска сцена, като операта Иванко е представена 14 пъти. Написал е ораторията Христос. Автор на музикална композиция на тема, свързана с потъването на Титаник. Известно време е диригент на Софийската опера. Тъй като свободно говори персийски, български, арменски, руски, финландски, шведски, немски, английски, композира на тези езици много песни и специално композиции за хор. 25 години е органист
в Евангелска методистка църква доктор Лунг. Със своята музика той служи на евангелските християни в България и негови песни по текст на Иван Вазов, Константин Величков и други са на, така, използват в сборниците духовни песни и в новият евангелски песни. Негова е трилогията в памет на цар Борис III, като първата част е по текст на Сийка Зябкова. На текста пише, на листа, който е известен, пише: композирана на 9 септември 1943 година и изпълнена на 12 септември същата година в Първа евангелска църква, улица Солунска 49, изпълнена от госпожа Елена Николай. Композирана на 9 септември, изпълнена на 12 септември. Натан е бил също така голям импровизатор на духовната музика. Същевременно е бил много тих и скромен човек. В едно негово интервю, направено от Васил Василев, Князев е запитан: по колко часа на днес свирите? Той казва: около 8-10 часа. А какви пречки имате в живота си? Той отговаря: лишен съм от осветление и нямам електрическа инсталация. Работя на газово осветление. Той е живел в една малка къщичка извън София, в недоимък, но вътрешно и духовно много богат човек. Сега ще изпеем първата песен, после хора ще изпеем заедно първата песен, която е любима на много от вас, после хора ще изпее една и също ще има един квартет по трета негова песен. Преди години евангелските християни в страната имаха един сигнал, един своего рода код по времето на тоталитарния режим. И този сигнал, който се свирише с уста, беше взет именно от тази песен. Нека да изпееме. Thank you.
Всеки си има любима евангелска песен. Когато се готвихме за днешното служение и стана въпрос за това, че трябва да споделя нещо за песента. Замислих се за нещо, което не си бях давал сметка, че всеки един от нас през годините е пел различни неща. Но има нещо, което по един или друг начин го запомня. От моя баща научих една песен и ще я помня докато съм на тази земя. Тя е свързана с народни мотиви. От майка запомних една друга любов и това беше любов към класическата музика. Всъщност, всеки един от нас в семейството си или където расте, има нещо, което го привързва към дадена мелодия и даден текст. Всеки един от вас може да каже дали има в сърцето си любима евангелска песен. Когато Господ благоволи преди доста години и отвори врата и ме заведе в събрание на християни, аз чух друг тип песни. Песни, които до тогава не бях слушал. Песни, които по особен начин ми въздействаха. Не само с своята ясна мелодия, но и съвсем ясен и конкретен текст. Разбрах, че в нашето малко събрание тогава всеки имаше своя любима песен. Разбира се, не закъсня и моят избор. И когато стана така въпрос за това дали да споделя нещо във връзка с моят избор на евангелска песен, се замислих, имаме ли библейско основание да знаеме кой ни учи коя песен и как да я пееме. Словото в това отношение недвусмислено ни посочва кой е нашият учител. В Евангелието на Йоан е записано така. Всички ще бъдат научени от Бога. Всеки, който учи от Отца и се е научил, идва при мене. Разбираме, че има неща, които ние можем да приемеме по плът от нашите родители, за неща, които са вълнували по един или друг начин сърцата им. Но има една друга любов, има един друг учител, който ни учи на неща, които ние преди това не сме познавали. В същата глава евангелист Йоан записва думите на Господ Исус, които всъщност са му дадени от Бог Отец. Основата или фундамента на тази песен, която ние вярващите, всеки ден, всеки час и всеки миг пеем или с думи и с мелодия, или с дело и с свидетелство. И там се казва, който се храни с плътта ми и пие кръвта ми, има вечен живот. Той пребъдва в мене и аз в него. Защо всъщност въпросът е за нас да избереме тази песен на песните, тъй като ние знаем, че има такава книга. Но има една песен на Божиите свидетели, на Христовите свидетели. И за тях в книгата Откровение, което Йоан записва, се казва точно за тази конкретна песен. Разбира се, Божието Слово не само, че ни дава своите отговори и своето тълкуване, защо е толкова важна тази песен за всеки един християнин.
И защо всъщност евангелската песен, за разлика от другите християнски песни, са толкова ярки, толкова ясни като послание и толкова силни като свидетелство? Ето какво записва евангелист Йоан в 14 глава. И пееха като че ли нова песен пред престола и пред четирите живи същества и старейшините, и никой не можеше да научи песента, освен 144 000, които бяха изкупените от земята. Разбираме, че това е особена песен, която другите, за жалост, все още не могат да я пеят. И разбира се, Божието Слово продължава и ни обяснява защо тази песен е толкова важна. В 15 глава евангелист Йоан записва: и видях нещо като стъклено море, размесено с огън, и че тези, които бяха победили с вяра, и образа му, и числото на името му, стояха пред стъкленото море, държейки Божии арфи, и пееха песента на Божия служител Моисей и на Агнето. Велики и чудесни са Твоите дела, Господи Боже! Всемогъщи, праведни и истинни са Твоите пътища, Царю на вековете! Разбираме, че песента на това свидетелство е толкова важна, както е важно нашето новорождение и нашето свидетелство. И един последен стих ще прочета, за да разбереме до край смисълът на тази нова песен, която всеки един от нас, ако е в него Христовата любов, я пее ден и нощ и всеки път. В 12 глава евангелист Йоан записва: а те го победиха чрез кръвта на Агнето и чрез словото на своето свидетелстване, защото не обичаха живота си до смърт. Има едно свидетелство, за което ние сме призовани, брати и сестри. Има една песен на победа. Словото на свидетелството. Живото слово, което свидетелства за нашия променен живот, за това, че ние сме новородени, не чрез мъжка похота, а чрез вечното Божие Слово. И чрез кръвта на Агнето, която свидетелства за осъзнатият грях, за тази светлина, която осветлява всеки човек отвътре, за това, че ние имаме достъп до престола на благодатта и можем да влезем по новия и живия път. Тази е песента, която искаме и аз искам да пея. Тази е песента, на която искам да науча моята дъщеря. Всичките мои познати, песента на Божият слуга Моисей и песента на Агнето. Господ да ни благослови.
една мисионерска група от 4 души пристига в Европа. По-точно в град Филипи. Апостол Павел, Сила, Тимотей и доктор Лука. Първо, ни се казва в Деяния на апостоли 16 глава, че Господ отваря сърцето на една жена. Първият европеец, който е станал християнин, това е жена, Лидия. Тя беше търговец на платове, имаше бутик в Филипи и Господ наистина отвори сърцето ѝ. След това се казва, че Господ затвори устата на едно момиче, което било обсебено от един нечист дух. И заради тази случка апостол Павел и Сила са хвърляни в тъмницата, местният затвор. Краката им са били стегнати в клади, но не са могли да легнат, защото са отнесли много бой и гърбовете им са наранени от бичовете. Казва ни се така, но посред нощ, когато Павел и Сила се молиха с химни на Бога и затворниците ги слушаха, внезапно всички врати се отвориха и оковите на всички се развързваха. Деяния на апостоли 16 глава, 25 и 26 стихове. В полунощ Павел и Сила пеят химни, хваления на Бога. Земетресение започва да тресе, вратите се отварят, оковите на не само техните, но на всички затворници се развързват. Тъмничният началник отваря сърцето си за Господа и приема Христос като свой спасител. Казваме си, колко е прекрасно, че тези мъже можеха да пеят химни на Бога, на Исус, на учени, молитвени химни. В едно такова нещастно положение, колко е важно това, че те бяха запаметили химни. И не случайно Бог отвори вратите на затвора, разтвори и оковите на хората. Това е един от най-добрите примери за демонстрация на Божията сила в хвалението чрез едни слаби човеци. Силата на евангелската песен е такава, че тя може да отваря врати, тя може да отваря сърца, тя може да отваря хора за Господа от всяко съсловие. Особено молитвените песни. Казва се, че пееха, че се молиха с химни на Бога, а затворниците ги слушаха. Мисля си, че ако тяхното пеене беше посредствено, без ентусиазъм, без чувството и до известна степен професионално, нямаше кой да ги слуша. И си представете, че това е полунощ. Вместо хората да спят, те трябва да бъдат събудени от пеене. А знаете, че затворниците не са от най-търпеливите и най-внимателните и най-милите хора. Напротив, ние с брат Чавдар знаем това, когато ходим в петък в затвора в Бълбов дол. И се удивяваме колко обичат да слушат евангелските песни тези хора, които иначе обичат да слушат съвсем други песни. Да не споменавам жанра, който обикновено те обичат. Да слушаш с удоволствие хора, които през нощта пеят хваление на Бога. Мисля си, че точно от такова хваление, от такова пеене имаме нужда днес. Има много затворени врати за Исус. Има много затворени сърца за благовестието. Има много концертни зали в София, които трябва да бъдат отключени за евангелските песни. Скъпи сестри и братя, колко песни, имам този въпрос към вас, колко песни знаете на изуст, когато излезете от църквата, които могат да ви послужат в едно такова място, в едно подобно време на изпитание, песни, които така да видват отвътре някак си. Може би да не си прикован в окови и в тъмница, може да си прикован на легло, може да имаш някакво тежко изпитание. Какво ти идва отвътре, за да пееш и да си молиш?
може ли да ти дойде отвътре, ако изобщо не си научил, ако не се стремиш да запаметиш евангелските песни? Затова ние даваме този акцент на евангелската песен днес. Как можем да пеем свят, свят, свят си Боже или велики Боже, а пък да сме унили и да сърцата ни да са някакси така безразлични към текста на песента? Как можем да пеем прославете Господа, както беше втората песен в началото, и да пеем равнодушно? Как възможно ли е да нямаме озарено изражение? Ницше е казал: спасените, предвид вярващите, би трябвало да имат повече изглед на спасени, ако искаме да вярваме в тяхното спасение. И това е абсолютно верно. Когато сме в мрачно настроение, ние вършим направо грях против Бога, който ни е подарил такова велико спасение и който ни е дал да благовестие, което да заявяваме в света. И хората остават впечатление, че ние сме мрачни, защото и Бог е мрачен. И създаваме грешно впечатление за истината на благовестието, на благата вест. И когато ние хвалиме Бога, когато ние пеем на Бога, Бог не се променя, но ние се приближаваме към Него и Той изглежда по-голям към нас. Както когато виждаме в далечината един голям предмет, то ни се вижда много малък. Но когато се приближим при Него, на известно разстояние, виждаме колко е огромен. Словото казва, посланието си Яков казва: приближавайте се при Бога и Той ще се приближава към вас. И това правим чрез евангелската песен. Ние имаме, оплакваме се, че имаме големи трудности, че имаме големи проблеми, големи грижи. Но забравяме, че има един голям Бог, който, когато се приближаваме в поклонение пред Него, Той дава разрешение на всяка нужда, всеки голям в кавички пред нас проблем, защото Той е велик и славен. Бог да ни благослови да изучаваме, да научаваме, да разпространяваме и да изпълняваме евангелските песни.
Пази своята лампа. Пази лампата си да бъде украсена и да бъде горяща. Защото времето е близо. Чада, не отпадайте, докато не завършите делото си и служението си. Християни, пътуването ви скоро ще свърши, защото времето е близо. Keep your lamps. Thank you.
Са не само библейски състезатели, но са и певци. И сигурно по-добре изразяваха от нас хористите. Така че Бог да ги благослови не само са нашата смяна, но са и нашето вдъхновение и продължаване на традицията на евангелската песен. Ние ще спеем последната песен «Щастлив съм». И дано всички да сме щастливи в библейския смисъл, блаженни, защото това е нещо много богато. Yeah.
бъдем щастливи и блаженни, според Словото, водени от Божия Дух в това, тази прослава на Неговото име. Има доста съобщения, моля за вашето търпение и внимание. Всяко едно от тях е сериозно и важно. Разполагате с бюлетина на Първа евангелска църква, с програмата за всички богослужения и други събития. Който го няма, има все още там на стелажа, може да се снабди с него. Днешният ден на евангелската песен ще завърши до вечера с концерт. По време на богослужението, всъщност, това богослужение ще се трансформира в концерт на класическа музика с участието на певци от нашата църква. Редовните богослужения и молитвени събрания, повечето от вас ги знаят, всеки неделен ден, сутрин от 10 часа, вечер от 6 часа, молитвените събрания през седмицата от 6 часа, събрания на сестрите, събрания на библейски групи, затова, моля, прочетете в бюлетин. Следващата неделя ще имаме гост. Гост, който ще проповядва за ехото на реформацията. Това е професор Дейвид Харт. А в събота, преди това, предишния ден, той ще води семинар на подобна тема. Вестник Зорница е на ваше разположение. Книжарницата към църквата и библиотеката също са отворени за вас. Утре, понеделник, вечерта от 7 часа има заседание на настоятелството. Все още търсим назначение на нов касиер, счетоводител или само на касиер. Сам условието е, разбира се, да има някакви способности за това и да е член на църквата. На 26-ти, след две седмици, на 26 март, ще имаме избор на делегати за събора. Събора на нашите църкви, който ще се състои в Първомай на 7 и 8 април. И сега съм задължен да ви прочета декларация на Обединени евангелски църкви. Обединени евангелски църкви в България изразяваме нашата дълбока загриженост и тревога от развитието на случая със семейство Албакри, законно пребиваващи сирийски бежанци, приети за настаняване и грижа от отец Кортези в католическата църква град Белене. Между другото, искам да ви обърна внимание, че вестник Зорница от февруарския брой има интервю с този католически свещеник, без още да знаем, че тези събития ще се развият. Срещу тази хуманна постъпка реагираха остро наши сънародници, водени в условията на предизборна кампания от очевидно политически интереси, представени външно като националистически и патриотични. След като получи заплахи за живота си и предупреждение, че ако не изгони приютените сирийци, храмът ще бъде опожарен, отец Кортези напуска България, където живя години наред, научи и говори свободно български език и служи отдадено на Христовото дело. Помним, че Белене беше символ на ограниченията, които имахме в една от минали времена, бих добавил, на жестоки мъчения. Сега става символ на ограниченията, които сами си поставяме, на потъпкване на възможността да бъдем хора, живеещи според онези общочовешки ценности, разпознати в цял свят като християнски.
Признаваме, че сме дълбоко наскърбени от факта, че духовник като отец Кортези си тръгва от страната ни поради невъзможност да живее в споделени ценности. Споделяме разбирането, че във време на буря вярата и ценностите са единствените, които ще ни помогнат да устоим. Заявяваме категоричната си подкрепа към нашия събрат в този труден за него момент. Вярваме, че семената, които той посея, ще дадат изобилен плод. Оттеглянето на отец Кортези ни мотивира да работим за разпространение на Христовата вяра и утвърждаване на християнските ценности. Бог е любов. За Обединени евангелски църкви, пастир Румен Борджиев, заместник-председател на Обединението. 11 март 2017 година. Ако пастир Николов има още нещо да добави. Искам само да добавя, че във връзка с това събитие, днес от 12 часа пред президентството ще се проведе мирно бдение в подкрепа на отец Паоло Кортези. След 40 минути. Освен това, през април се планира семинар на Сдружението за евангелизация на децата. Първо за работа с деца от, за работа с деца от първо ниво. Тези, които имат желание да се свържат с, да се включат, да минат това обучение, да се свържат с брат Сашо Ангелов или с сестра Вяра Тинева. Мисля, че това са всички съобщения. Господи, благодариме Ти за даренията. Благодариме Ти за това, което отделяме за Тебе. Чувстваме изобличение, че не е достатъчно, но Те молим да увеличиш погледът ни на Тебе, да Те видим в своето величие и слава, да отвориш сърцата ни. Господи, чрез хваление, чрез Твоето Слово, чрез Твоята безгранична благодат. И сега тази благодат на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъдат и пребъдат с всички нас, с домовете ни, децата ни, църквата на това място, в София, в България и по целия свят, сега и през вековете. Амин.